Защо Fast Forward включва звукови упражнения с удължаване като това? В това видео ще ви разкажем защо упражненията звучат точно по този начин и как те ще помогнат на учениците ви да се представят по-добре в училище. Доктор Талал, една от съоснователите на Scientific Learning, изучава деца с проблеми в езика и четенето от 70-те години на 20 век. Тя открива, че една от причините за проблема им е скоростта, с която обработват звуците на речта, наричана още слухова обработка. Талал открива, че учениците с проблеми с обработката не могат да проследяват реда на звуците, когато те се произнасят бързо. Много вероятно е тези деца да срещат предизвикателства с разбирането, говора и четенето. Ако нямате този проблем, ще ви е трудно да разберете. Вероятно ви се е случвало да объркате текст на песен или да разбирате някого трудно на шумно място. Онова чувство, когато улавяте по някоя дума и се досещате за останалото. Опитайте се да си представите какво би било чувството да ходите на училище всеки ден и да улавяте само някои от думите, които казва учителя, като пропускате другите. Тази графика илюстрира проблема. Забележете синята линия, която показва как невротипичните деца възприемат последователност от звуци. Те улавят честотата на звуците през 85% от времето, дори когато паузата между тях е минимална. Следва червената линия, която показва способността за разграничаване на звуците на децата с езикови затруднения. Забележете как точността на възприемането на последователност от звуци намалява, когато намалее паузата между звуците. Учениците, които срещат предизвикателства с такива задачи, често срещат затруднения, когато се учат да четат. Доктор Талал и другите основатели на Scientific Learning доказват, че с чести упражнения на слуховата обработка, децата с затруднения могат да подобрят уменията си да обработват речта. Упражненията за последователност на звуците осигуряват необходимата практика на учениците. Целта на тези упражнения е учениците да чуят два звука и да ги подредят. В началото звуковете са с увеличена продължителност и с дълга пауза помежду си. Дължината на звуците и интервалът между тях постепенно намаляват с подобряването на уменията на ученика. Като учител, какво може да очаквате, когато виждате как ученикът започва да обработва по-бързо подобреното разбиране на фонемите и декодирането, слушането с разбиране и задържането на вниманието са само някои от резултатите, които ще забележите. Неврологията е допринесла доста за разбирането ни за начина, по който децата развиват езика и четенето. Ако имате ученици с затруднения при тези упражнения, може да намерите съвети, които да им помогнат в нашата библиотека. Също така, там може да научите повече за науката зад упражненията в Fast Forward.